Вчера една госпожа ме спря и каза: Мария, следа всички твои изяви в медиите. Интересувам се, но би ли могла да ми обясниш как аз мога да организирам своя спестовен план, след като обясняваш на толкова хора тук в кафето и днес се престраших да те попитам. Колко ще струва? Сигурно струва много пари. Казах и да поставим парите настрани и да поговорим каква е нейната идея, какво иска да направи за себе си, за децата си. Защото възрастта я приближаваше вече към пенсионна и тя беше гледала моите клипчета за хора, които вече са пропуснали всички свои шансове. И тогава, като поговорихме след 10 на минутки, тя каза, че то не било много, то било по-малко от едно кафе. Да, така е. 1 евро и 11 евроцента е минималната вноска на ден или 400 евро на година. Но ако искаш да организираш по-стабилни свои бъдещи финансови резултати, би могъл да промениш самата сума. Така че който иска да разбере повече лично за себе си, за своите цели, как иска да подреди спокойствието в утрешния ден, запишете си безплатна консултация в рамките на около 20 минути, да мога да ви разкажа какво и как бихте могли да направите лично за себе си и то на време.